контролираща майка съм. Смисъл, да, опитвал съм всичко да държа под контрол. Ставам правя най-доброто, на което съм способна. Аз съм преобгрижваща, аз съм свръхобгрижваща. Няма майка, която да не го прави, но не знам дали моето не е извън някакви граници. Това, което често чувам от близки, те казват гледане или гледана е като писано яйце. Което означава, че един вид всичките потребности са задоволени по един или друг начин. При работата с зависими хора е, че когато споделят за детството си, те споделят за крайни поведения, глезене и за мрънкане и за настояване, нещо така да се даде. И това, което правят близките, те обикновено го дават. И детето от една ранна възраст започва да командва вкъщи, а родителите да служат. Това нещо подпомага, подклажда зависимостта, развитието на зависимостта и зависимото поведение. Оказва се, че свръхобгрижването може да бъде също толкова опасно, колкото и неглижирането. Ролята на родителите е да възпитават деца, които са самостоятелни, а не непрекъснато нуждаещи се от нещо, за да се чувстват добре. Ако може да върна времето назад, може би просто по-отрано е трябвало да остава синът ми да се справи и да се изправи към проблемите си сам. Искам да се обърна към всички родители, че те не са виновни за това, че децата им са болни, защото зависимостта е болест. Нормално е, вероятно, децата да опитват, някои просто не спират, други не продължават. И ги оставете да си понесат последствията от действията, които правят. Така ще е по-лесно да се излекуват. Потърсете помощ.